Здравейте, аз съм Аля, този път съм сама, без Рая, понеже не е у нас. Така, сега, както всички други, които качват в YouTube, аз ще използвам телефона си, за да видя от мои приятели какво са ми написали. Така, първо започвам от Криси. Тя ми е от училище, да видим. Сега. Така. Да целуна стъклото на прозореца. Добре, макар че сега смазах една мухата. Така. Така. Ето тук ще се даря. Точно. Това е гнусно. Така, другото ми предизвикателство от Криси е да се ударя във вратата. Ето е вратата зад мене. Така че... Сега ще се ударям. Да видим. 3, 2, 1. Как боли толкова? Така. Сега. Другите предизвикателства. Другото от Емелия. Как би искала да изглежда твоят живот? Искам да мога да летя, колкото и да е странно. Искам да имаме равно училище и равна ваканция. Например, както имаме 3 месеца лятна ваканция, така искам и да имаме 3 месеца и училище. И така, искам да имаме... Но искам да имаме по-малко училище. Анто Пича, Антон се казва, но е много хубав. Голям пич. И затова така му викат Анто Пича. Каква е най-голямата ти мечта и кой е най-големият ти страх? Мечтата ми е, както казах, да мога да летя, а пък страхът ми е да... Всъщност нямам големи страхове, но ме е страх от боголечки и малко от високо, но това е друга тема. Алекс, кого харесваш, кого мразиш от класа си и защо? Харесвам много момче Лиам, той е сладък, но си имам друго гадже. Мразя едно момиче Антония, защото ходи като супер модел. И все едно се снима съвсем. И има едно... Антония се прави само на... Сега дай. Има... Прави се, понеже днеска е дежурна, т.е. в училище, клас стани, клас мирно и така, и се прави на голяма шефка. И постоянно се прави на голямата шефка, че може много повече от другите и така. И другото момиче, което... Те са още 2 момичета, те са приятелки. Една с друга, пак от класа ми. Те, Анета и Дамяна, и двете се правят на много важни, ходят като Антония са, но те харесват едно момче, интернет момче, което се казва Джейкъб и е ужасно грозен. Не знам как го харесват и сега се карат
коя да го харесва и така. Да, това е. Бенджи, кое е истинското ти гадже? Живее тук в отсрещния блок на последния етаж. Казва се Калоян. Много е сладък. Той ми харесва и аз го харесвам. Когато... Понеже аз обичам да се обличам спортно или пък с дънки, риза и кецове. И той точно така се облича. Той има сестра Нора, която се облича като мен спортно. Обичам спорта. И така. Това е. Сега нямам други. Така. Не знам друго какво да кажа. Може би ще... Само да си помисля. Искам да ви се похваля. Сега в петък, т.е. други ден, имам рожден ден, т.е. на 1 април. И да, не се шегувам. Но... нищо. И мисля, че ми изпратих още едно съобщение, но ми е на таблета, на който снимам. И не помня какво беше точно. Мисля, че беше свързано с най-добри приятели. Което е малко трудно, защото добре да има много приятели, които са ми добри. Например, Ади. Тя ще ходи на рождения ми ден. И така, и анака. И друго не знам какво да ви кажа. Сетих се. Сега ще ви покажа аз как съм облечена. Ще ви покажа и как е любимото ми. Как обичам да се обличам и коя е любимата ми риза и дънки. И така. Ето, аз не знам дали ще ме видите, но ще се опитам. Така, станах по-високо. Ето, сега. Това е тениска, свичър, с качулка. Нови са ми, затова все още не съм свикнала. Ето и панталонът. Също е с такива надписи. И сега ще ви покажа любимата ми риза и... т.е. двете ми любими ризи и дънките. Това е любимата ми риза. Не е изгладена, но иначе е много хубава. Така. Ето ги дънките, които са ми любимите. Така много обичам да се обличам, но за жалост тази риза ще е направо, т.е. чак за рождения ми ден. Но така, да видим така. Добре, горе-долу. Сега ще си облека ето тази риза. Тя също не е изгладена, но на мен също много ми харесва. Все едно. Сега ще ви я покажа. Така. Ето ме с другата риза. Може да не ми отива много, но все пак ми харесва. И с тази или пък с тази риза, не знам с коя точно, ще съм на рождения ми ден. Но все едно. Чао, това беше всичко от мен за днес. Всъщност може да кача още един клип, но не знам за какво ще е днес. Така че, чао!